Хора, тук има един... Сега ще изпасикам един полицай. Ето го. И ще му кажа, че са ми откраднали телефона. Просто чуйте. Тук има две къщи и той пази. Тесно. Господин полицай! Откраднаха ми телефона и ще снимам с него. Абе, ама ги тука! И така, хора, ние ще избазикаме един полицай. Това е втора част. Само че обаче, нали, моят братовчет, така, нали, да ви обясня. Той избазика някакъв там полицай. И майче сега ще избазикам същия полицай, защото влизам пак в някакъв двор, в който той е влезнал. Нали, той пази между някакви къщи. И, нали, такова. И така, хора, отивам сега да го избазикам. За едно нещо. С същото нещо, което братовчет ми избазика. Господин полицай! Откраднаха ми телефона, нещо, че снимам с него.